Здравейте, аз съм Илия Илиев от Еволют недвижими имоти. Аз съм Светла Дучева от Еволют недвижими имоти. Както знаете, поехме ангажимента всяка събота да отговаряме на въпроси, зададени от наши клиенти в Facebook страницата ни. И за тази седмица отново на Мартин Атанасов ще отговорим на следния въпрос. Каква е разликата между пазарната оценка и данъчната оценка на недвижими имоти? Като първо ще започнем с това какво представлява пазарната оценка на имоти. За да очертаем някои основни параметри, когато говорим за пазарната оценка, може би първо трябва да започнем с целта. Защо изготвяме пазарна оценка? Пазарна оценка е задължителна да се направи, когато клиента, който ще купува имота, ще го ипотекира, т.е. ще тегли ипотечен кредит, за да се осигури вземането на банката, евентуално по този кредит. В този случай тя е задължителна. Оценката се извършва от лицензиран оценител, който е регистриран в Камарата на независимите оценители в България. Обикновено тя струва между, да кажем, за района на Варна, разбира се, в големи граници, но за района на Варна е между 140 и 50 лева започва оценката, може и да е до 300 и 400, разбира се, зависи от вида на обекта, неговата големина, сложността на оценката и така нататък. Ние като консултанти, като активно работещи на пазара на недвижими имоти, сме да твърдя, че също можем да дадем достатъчно адекватна и компетентна оценка на даден имот. Тази оценка обаче трябва да се има предвид, че тя не може да послужи пред банка, т.е. банката не би я признала. Ние от Еволют можем да извършим тази услуга безплатно за клиентите, които ни се доверят, доверят се на нашия опит за продажбата на техния имот, за да видим какъв е максимума, който могат да вземат от този имот. Може да си избирате оценител сам, но там има един подводен камък, за който ще спомена след малко. Обикновено пазарната оценка е прието, че е валидна 6 месеца, но имайте предвид, че банката може да ви поиска да направите дори малко по-рано нова пазарна оценка, затова не трябва да се бърза толкова много с пазарната оценка. Как протича една оценка? Първо, задължително трябва да се предоставят документи на оценителя. Документ за собственост, нали, скица, схема на имота, понякога са необходими разрешения за строеж, въвеждане в експлоатация, т.е. всички възможни документи, с които разполагаме. Площо образуване, да, всичко, което засяга конкретния имот. Да. След това на място се идва, оценителя прави оглед, снимки и така нататък, след което прави своя анализ и предоставя оценката. Обикновено оценката е готова в рамките на 2 до 4 дни. Разбира се, възможна е и някаква експресна оценка при други условия, разбира се. Има няколко метода, които оценителите използват, оценявайки недвижим имот. Съвсем накратко ще ги очертаем. Първия е метода на пазарните аналози. При този метод просто се прави аналог с сходен имот. Като казвам сходен, трябва основните параметри да отговарят на оценявания имот, като регион, нали, пазарен ценови регион, като вид на строителството, дали това ще е панелно или тухлено жилище, като как е експлоатиран, в какво състояние и така нататък. Тук реално и както клиент, който има определено търсене, по същия начин ще влезе да гледа сходните имоти, с какво ще сравнява конкретния имот. Точно така, но оценителите разполагат и с информация за вече приключили сделка, на каква реална стойност са приключили. Да. В повечето случаи използват тази информация. Следващия подход е метода на разходите. При този метод се гледа какви разходи бихме направили, ако сега започнем да построим този имот. Да. С съвременните технологии, съвременните материали и така нататък. И от тези разходи получаваме каква ще е себестойността на обекта, ако започнем да го строим в момента. След което начисляваме амортизацията за годините, в които този обект вече е бил, нали, в експлоатация. Като се има предвид, разбира се, че амортизацията може да е физическа, т.е. от реалното износване на обекта, но може и да е морална, т.е. технологично устарели вече неща. Последният подход е методът на приходите. При този метод пък се гледа какви, т.е. прогнозират се обикновено за 10 години напред, какви приходи
може да донесе този имот, като се преспаднат съответните разходи, т.е. каква печалба би могла да се получи в следващите 10 години. Тези бъдещи евентуални парични потоци се дисконтират към сегашния момент и се вижда каква е настоящата стойност на този имот. В крайна сметка, като обобщаваща да го кажем, в крайна сметка, оценката, която се дава, справедливата пазарна стойност, всъщност най-често представлява съчетание от тези три оценки като една средно претеглена стойност. Нека само да кажем и някои подводни камъни, т.е. какви осложнения могат да настъпят. На първо място трябва да се има предвид, че банките работят много често с определени оценители, а много често си имат и вътрешноведомствени служители, банков, които извършват оценката. Да. Да. Така че вие първо трябва да знаете от коя банка ще теглите кредита, за да пристъпите към оценяване на имота, защото в противен случай може да се наложи наново да се прави оценка, ако банката не работи с този оценител. Точно така. И втория подводен камък, който трябва да се има предвид при покупката на клиентите, когато купуват даден имот, е, че много често цената, пазарната цена надвишава оценката, която дава оценителя. И от тук трябва да имаме предвид, че банките отпускат между 70, 80 или 90% в зависимост от какъв е имота, от оценката, която е дала оценителят. Толкова кредит отпускат банките. Тоест, трябва да имаме предвид колко самоучастие имаме и дали спестяванията ни всъщност ще ни стигнат за закупуването на този имот. Това е обобщение за пазарната оценка. Много важен момент наистина с това, че банката, тези проценти финансиране, както Светла каза, те не са от обявената цена в обявата, не от това, което иска собственика, а от пазарната оценка, която която оценителя направи за банката съответно. Смятам, че така получихме едно доста добро обобщение на това какво е пазарната оценка. Относно другата част на въпроса, какво е данъчната оценка, на първо място това е един от задължителните документи, които трябва да изкараме, когато ние сме продавач на имот, за да имаме сделка. Без значение дали сме с банка или без банка, този документ е абсолютно задължителен, за да има прехвърляне, покупка, продажба, учредяване на някакви права или задължения. Това е абсолютно необходим документ. Какво представлява той? Удостоверението за данъчна оценка е необходимо за определение на дължимия данък върху, пример, наследства, данък като придобиване на имот, за определение на различни държавни и нотариални такси, като тук мога да дам като пример, че ако имаме покупко-продажба на недвижим имот и да кажем цената, която е описана в нотариалния акт, е по-ниска от данъчната оценка, базата, на която се начисляват нотариалните и държавни такси, е по-високата стойност, именно в случая данъчната оценка. Издаването на данъчната оценка служи за да помогне за събирането на данъци, които собственикът дължи към хазната, към бюджета реално. При изплащане на тези задължения получава това удостоверение за данъчна оценка, от което е видно, че той вече няма такива задължения към бюджета и той спокойно може да проведе своя имот. Данъчната оценка се определя, ако трябва да дадем също методологията, се определя по специфична формула въз основа на базисната данъчна стойност за един квадратен метър. Имат такива корекционни коефициенти на база на площа. При определението се вземат още методи като коефициент за местоположение, инфраструктура, височина на самия имот, амортизации, индивидуални характеристики, както и площа на сградата или на част от нея в квадратни метри. Общо взето е малко по-специфична формулата, не е толкова, как да кажа, толкова лесна за обяснение, колкото методите, които са за пазарната оценка, които са, човек доста лесно може да разбере тяхната логика. При издаване на удостоверение за данъчна оценка, на първо място трябва съответно собственика да отиде в съответната общинска администрация с лична карта, с документ за собственост, нотариален акт или някакъв друг констативен акт, с който да удостовери, че той е собственик, с копия оригинал. И в даден случай, примерно ако е наследствен имот, той просто трябва да отиде и с удостоверението за наследници.
Ако трябва да обобщим, това представлява данъчната и пазарната оценка, това са техните приложимости и как се образуват. Ако вие също имате въпрос, касаещ недвижимите имоти, не се притесняйте да ни го зададете на нашата страница във Facebook или на лично съобщение. Благодарим ви за отделеното време. Всичко добро. Благодарим. Чао, чао.